Какво хора, съм в RBG и сега сме в Butter PvP. Ще почвам пак да играя тук, аз вече съм почнал. Ще нямам често. Сега ще направя една томбола. Не много айтеми. Опа. Да, ето, това е томболата. Да, обаче съм решил. Да, решил съм айтема, извинете. Да, това е сет. И двата сета. Ще има само един победител. Ебе сега. Тук тези голики. 3 легендарки. Да. Общо е това. Да, знам. Сервера може да си вотвате печелите награди. Ето това е. А вече друго може да спечелите специално това. Лично съм печелил това. Днес ми стрекарите доста е, като пишете крайите open. Задава някакви айтеми. Рандом. Просто е коми. Да. Ето ми ендър честа. Топло е къде. Тук пак са по-четвърки. Да си има в резерва. Бъда черпей, бъда гащин. Да. С таки 4 нега. Тенки тук с около с. Да. Нямам много пари, но шопчико. Какво друго да кажа? Няма какво. Ще тегля някъде на 30 съба. Да. Да, това беше от мен. И чао.